Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, в днешния ден това, което може да кажем, е масирани бомбардировки от страна на руските ВКС по цялата територия на Украина. Като преди всичко, това, което са поставили за цел руснаците, са унищожаване на инфраструктура, свързвана с военно-промишления комплекс, военно-тиловите бази и снабдяването на войските на Украина. Има също така удари по летеща, като основната цел е разваляне на тяхната инфраструктура, така че можем да отбележим един изключително динамичен ден на този фон. За първи път днеска украинските ПВО системи, т.е. те ПВО системи, а ПВО войски признаха, че в рамките на деня са свалили само герани. Т.е. нито една от ракетите, които е била казана от руска страна, че са атакували на украинските бази и точки, не е била прихваната и не е била унищожена. В общи линии, това, което си го говорихме преди няколко дни, че ще дойде скоро така нареченият глад за ракети, започна да се вижда. Изключително, а и по-интересното е друго, че наистина самите НАТО не са подготвени на толкова висока интензивност на дейност на ПВО войските. Така че за от тук нататък ще наблюдаваме именно този тип ситуация, предполагам, в фронтовата линия. И така, тук аз, като приятели, дежурното ми, така да се каже, обръщение към вас. За тези от вас, които наистина не сте абонирани, но продължавате да гледате видеоклиповете ме, абонирайте се за канала, по този начин ще му помогнете да се развива. Другото, което е много важно, знаете, харесвания, споделяния и коментари. Това са нещата. Така че ще очаквам с удоволствие част от вас наистина, т.е. тези от вас, които не са го направили до сега, да го направят. Малко днес съм разсеян, но за сметка на това ще действаме експресно. И така, влизаме на картата на бойните действия. Защо влизаме на картата на бойните действия? И аз не знам защо влизаме. Няма кой знае какво ново да се говори по картата на бойните действия. Единственото нещо, което можем да кажем, е, че руската армия продължава атаката си в Маринка. С сигурност вече е взела част от тази лесополоса. Вчера казахме, че има доказателства, че са взели така картата. В момента украинските формирования атакуват храма, което означава, че руските позиции вече са до храма. По-интересното, че и това място са взели. В общи линии, ето това се е превърнало предмостието на Маринка. Другото, което е и по тази лесополоса работата руснаците, това, което и вчера го говорихме, е, че в момента важната цел е този укреп район. Падне ли този укреп район, всичка тази вътрешна, как да кажа, вътрешен плацдар между водоизточниците ще бъде под руски контрол. Иначе атаки на руската артилерия в Григоривка, тези началните сгради, като идеята е, предполагам, унищожаване на подразделенията, които са тук и реално погледнато са най-близо, ако трябва, примерно, украинската страна да прави някакви опити за препращане на подразделения, които да помагат на другите формирования. В общи линии това е, което може да кажем по това направление. Друго интересно нещо е днеска изключително тежко отработване с руска артилерия и авиация по този укреп район на ВСУ. Сега, ние го чертаем така, но укреп района е доста сложна конфигурация. Тук всичко е превърнато в един укреп район. Виждате, не е много просто като линия, но въпросът е, че днеска руските формирования са започнали доста сериозно да отработват по него с цел, не знам каква цел, ще разберем. Най-вероятно, според мен, тук има минни полети и така нататък.
Но целта е ясна. Тук да тръгне придвижване на фронта и да тръгне натиск към самата Кресна Горивка. И така отиваме нагоре. Маринка, така, тук, да, тук днеска лек напредък на руските формирования. Оказва се, че украинските формирования не са избягали, но руснаците взимат част ето така от този плац, което им позволява да местят линията в правилната посока. Най-вероятно скоро ще падне и това предмостие, така да се каже. По-интересното идва от Авдиевка, това, което сме говорили, скъпи приятели, това се и случва, а именно руските формирования натискат по тези двете лесополоси и с днескашна дата тази линия е изравнение и се говори за ето такъв тип напредване. В общи линии, наистина, това, което говорихме преди няколко дни, че ще използва руската армия, това и ще и се случва. Боеве тук за укреп районите, които са в тази част, няма кой знае колко, да кажем, интензивност боеве в тази част укреп районите. Между двете формирования в общи линии, това е. Интересното на деня е, че няма нищо интересно. Тоест, има атаки на много места, бавно напредване, прехвърляне на позиции, но като цяло нищо конкретно, което да е толкова значимо. Тук, в тази част на фронта, на Клещивка, руснаците се закрепиха трайно по ето тези лесополоси, които са тук. И може да се каже, че в момента остават много тежка ситуацията на украинците, които са в ето този укреп район тук. Тук има един друг малък укреп район, той се вижда в гръб, който го запълва. Така че предполагам, най-вероятно руските формирования се подготвят за атака в този укреп район и да започнат да го разчистват. Реално погледнато, руснаците успеят ли да овладеят и този укреп район, се получава, че двата доминиращи байра, така да се каже, стават под контрол на руските формирования и вече ще е далеч по-лесно за самите руснаци да контролират голяма част от долината, така да се каже, от равнината. Това е, което можем да кажем по това направление. Продължават сблъсците тук, около гробищата, на ето това кръстовище на лесополосата и някъде тук в средата на селото. Също така сблъсците и за този лесополоса. Най-вероятно според мен, като виждам къде стават сблъсците, просто украинците тук са построили доста така стабилна линия и са решили, че няма да я дават за сега. Ще видим колко ще успеят да задържат самата линия. Отиваме нагоре, нагоре. Сблъсци около Диброва, но най-големите сблъсци в момента в фронта са ето тук. Като руските формирования, реално, това сега, което идва като информация, са започнали опити за следващия ход, логическите следващите ходи, да пробват по ето тези лесополоси, да пробват някъде дали няма да продаде фронтовата линия. Страшно много полоси. Ето тук се виждат, така се каже, реката, където разделя този байер, рекичката. Така че най-вероятно руските формирования ще се опитат да натиснат, като лично за мене, може би, така се каже, ще се опитат да изправят ето този джоб. Така че ще го наблюдаваме, ще е доста интересно. Реално погледнато, скъпи приятели, тук вече руснаците си имат превъзходство ето в тази посока. Така че ако са решили да правят нещо, това е тяхното място. Натискат си от тук или от тук, зависи където има армия и противника, където позволява, и отдолу. После пак и пак, и пак, и пак. Така че спокойно ще могат да придвижат фронтовата линия, реално погледнато, и да запълнат това място. В общи линии това, което може да кажем, интересното е друго,
че днеска от тук идват кадри, в които поредните три леопарда са унищожени. А не, това са работа по това направление на Санципьо. Изключително ефектни кадри. Виждате застава на позиция и предашат яко по противниковете. Това е малко по-нагоре, под самия Купянск. Виждате за какво става. Просто доста ефектен взрив. Иначе, другото нещо, което е... Съжалявам. Другото нещо, което е... Но това направление, Купянско направление, малко по-нагоре пак. Днеска са унищожени три леопарда. Може да се каже след работино, деня в който най-много леопарди са унищожени в един ден. Цели три бройки са унищожени. Леопард А5, модификацията тази, шведската модификация, СВР-122 или беше, как беше. Сега ще ви покажа за къде се твърди, че са унищожени. Ето за тук около Киселивка, Иванивка, Степнова, Новоселка. Тоест в този регион са унищожени тези леопарди. Най-вероятно руснаците са имали късмет да ги фанат при придвижване в района. Това е което можем да кажем от фронтовата линия като цяло. Няма кой знае какво раздвижване. Сега много хора, тук много хора говорят, че се очаква атака по Харковска област. Само да кажем, ние това нещо сме говорили, аз това и не смятам да го говоря. Сега, ако трябва да говоря някакви неща, няма смисъл да ги говорим. Тези от вас, които искат, могат да навлезат назад във времето. Мисля, че в септември имаше 1-2 материала, в които обяснихме тактическата обстановка за Харков и защо ще е полезна. Би било полезна. Знаете, голяма част от вас знаете, че самият аз наистина очаквах Путин да настъпи и към Харков. И наистина това да му е целта. Още тогава го бяхме казали. За сега обаче пък започвам да съм склонен на нещо обратно да мисля, че наистина, докато не минат президентските избори, Путин няма да се позволи да направи голяма офанзива, с изключение на тайна Авдиевка, около Авдиевка, тъй като там той гони политическа цел и освобождаването на тези градове ще му помогне за отбутване на линията на фронта. Но до там, от там на цвете, може би ще гледаме една много тегава и бавно лятна кампания. Виждате, вододела ти първи има още много да се изчисти в него. Като цяло, доста армия има украинската страна. Ще им е трудно на руснаците да зачистят цялата тази групировка. Но лека по лека ще постигнат умиротворяването на украинските формирования. И така, нека да започнем с новинките. Аз обаче имам първата малка смешна новинка, която ще си поговорим. Тя е и новина, и малко смешки ще кажем. Така, човека с странна прическа, както обичаше да му казва човекът ракета. Днеска Европейския съюз заплаши Северна Корея с сериозни последствия за предполагаемите доставки на ракети за Русия, се казва в комюнике. Най-интересното е, че журналистите попитаха представителите на Европейската комисия в какво точно се изразяват тази заплаха за санкции и така нататък. Те не успяха да отговорят на тези въпроси и нямаха идея кои може да бъдат ефективните санкции. Ако КНДР, нали, корейците продължат да правят, севернокорейците продължат да правят, да помагат на руснаците. По-интересното е, че дори не са сетили, че корейците са вече десетилетия продължават да са под санкции, то доста тежки санкции. Така че корейците от една страна с санкции продължават и произвеждат високоточни оръжия, които напреднала Европа няма и не може да построи, тъй като аналога на Искандер е доста и сериозна доста сериозна ракета. Между другото, на базата на Искандер и Ким Чен Ун
и ракета Искандер се получи такъв израз, вече много често можете да го срещнете, Ким Скандер. Ким Скандер. Тоест, това е тази ракета КН-23. Така че, интересно име на ракетата. Затова го съм го сложил, тъй като аз днес като го прочетох, доста се посмях това, че само си го представям, аз винаги така казвам. Представям се само Европейската комисия някакъв. Добре, какви точно конкретно мерки ще вземете и тези, които са как да кажа, дето нямат много гънки, те нямат и идея. Някой им е казал да плювнаме някакви думи в устата и те нямат какво да кажат. Просто нямат какво да кажат, защото те не знаят. Между другото, знаете ли какво? Днес си говорих с едни хора, тъй като се оказа, че те виж интересни, нали, обясняват как екология, планета спасява ли това, нова. И днес им викам, хора, знаете ли колко кислород гори двигателя на МиГ-31, е така нареченият D-30F6 модификация. Това е за големи самолети двигателите. Ту-154 примерно носи този двигател и така нататък. И така нататък. В смисъл, големи самолети карат с този двигател. При изтребителя е направен с форсажни камери и така нататък. Така нататък. Въпросът е, че е огромен двигател за изтребител. Тоест, това е в момента най-бързият изтребител и кежалите носи и така нататък. Така нататък. Както и да е. И днес им викам, хора, знаете ли един такъв двигател колко кислород изгаря? Те мълчат такива. Аз към ще ви кажа за само едно нещо. На пълен форсажен режим, това когато излиза огън отзад, този двигател изгаря 150 кг кислород в секунда. Представете си го, този самолет има два такива двигателя и примерно на форсажен режим, ако трябва да гони височина, примерно през цялото това време той седи на този максимален режим на работа. Или ако трябва да гони максимална скорост или излитане и така нататък. Така нататък. Тоест, това е наистина едно чудовище, така да се каже, на екологичната как да кажа, повестка. В смисъл, еколозите би трябвало с тези норми, които казах, наистина, ако разбират екология, би трябвало да си вземат трябва да си скъсат дипломата в общи линии. Тъй като не, той не е само един самолет и не е само руски самолет, и американски самолети има бойни и така нататък, и така нататък. Страшно много се харча. Това исках да кажа. Че такъв тип политици, които нищо не разбират, само им дай някакви кухи цифри, е пълно в цялата Европа. И така, New York Times, руснаците използват трикове, като пускат стари записи на стрелба с дронове, карайки войниците от украинските въоръжени сили да мислят, че ги атакуват в момента. Така че да напускат окопите и да разкриват позициите си. Не знам дали го схванахте, ще го повторя пак. Руснаците използват трикове, като пускат стари записи на стрелба с дронове, карайки войниците от украинските въоръжени сили да мислят, че са атакувани сега, така че да напускат окопите си и да разкриват позициите си. Това пише New York Times. Аз думи нямам. Ловките руски бойци принуждават украинските въоръжени сили да оставят техника и позиции. Масово използване на FPV дронове, безпилотни летателни апарати от руската армия принуди украинските въоръжени сили да използват да изоставят основна техника на фронтовата зона и да действат, пешачката. И се казва, че на снимката се вижда, че това е изоставено украинско БМП под Орехово на Запорожко направление, т.е. на Работино. Тоест, идеята каква е, скъпи приятели, че европейците в момента някакси, т.е. западняците някакси се опитат да оправдават местния штурм с глупости на търкалета. Следващата новина, която идва, скъпи приятели, от Daily Telegraph, щатът е недоволен от големите разходи за Украина и се казва, че една трета от господавателите в ключови щати смятат, че Съединените щати са похарчили твърди много пари за помощ на Украина. Се казва в този материал на Daily Telegraph.
който е направен на базата на проучване на Redley and Wilson Strategy. И се дават, тук се изброяват Аризона, Флорида, Джорджия, Мичиган, Северна Каролина, Пенсилвания, 37%, между 30 и 37% от жителите подкрепят намалянето на военната подкрепа на Киев. Регионите, в които мнението на електората се променя от избори на избори, се наричат люлещи или ключове щати. Колебащи, люлещи или ключове щати. По правило, кандидатите се различават върху тези щати по време на предизборната кампания, защото там шансовете им са приблизително равни. Белия дом по-рано предупреди, че е изчерпал финансирането за изпращането на оръжие на Украина. Киевската армия няма да получи помощ, докато Конгресът не приеме резолюция, която републиканците блокират. Между другото, днеска продължават драмите и Джо Байден нарече едва ли не Тръмп предател на Америка, тъй като виждате ли, Тръмп правил всичко възможно, за да саботира предоставянето на помощ на Украина. От своя страна републиканците продължават. Всичко е в рамките на, как да кажа, на позволеното. Аз съм бях убеден, че това нещо ще се случи, тъй като наистина за републиканците това е супер удобен момент да накажат демократите за тяхната изобщо за тяхната политика. И така, Израел беше предупреден за ескалация срещу Ливан. Израел трудно ще спечели близко-източен конфликт, ако започне пълномащабна операция на ливанска територия. Това се казва в този материал на Washington Post. Авторите на статията представи данни на Агенцията за военно разузнаване на САЩ, DAI, които предполагат, че израелските сили за отбрана ще им бъде трудно да победят. Според експерти, в случай на конфликт с Ливан, Израел ще трябва да разпредели военните ресурси на няколко фронта. Освен това, той ще бъде принуден да използва повече военно-въздушни сили, които са проверен начин за атака и отговори по цели. Тоест, това, което сме говорили, че по принцип войната, този конфликт Израел вече го загуби. Въпросът е арабите кога ще преценят, че трябва да го спечелят. Financial Times днес излиза с много интересен материал. Русия има предимство в електронната война в Украина. Руските системи за радиоелектронна борба все повече унищожават американските снаряди с голям обсег, както ракетите HIMARS и артилерийските снаряди Excalibur, отбелязва изданието. По-надолу се обръща внимание на напредването на БПЛА-тата, които имат руснаците, на тези новите вълнорез системата, която се говори, че в момента масово ще се внедрява. Сега, от друга страна, руснаците имат идея толкова масово да я направят, че по фронта да се предвижват 4 войника, един от тях да тича със страница на вълнорез на гърба си, което ще прави абсолютно невъзможно дроновете да атакуват дори движещите сили, които в момента, скъпи приятели, това е основната заплаха от страна на ВСУ над руските формирования, тъй като руснаците трябва да се движат на малко групи, разделени един от друг, за да може дроновете да не ги убиват, и въпреки това е доста опасно и най-вероятно за това не гледаме толкова активни бойни действия. Сега, позициите руснаците си ги правят под земя, колони, мрежи, има различни неща, вече се наблюдават, но като цяло най-опасно е предвижването. Така че вълнорежчето би трябвало да свърши перфектна работа. Просто ресурсите на армията трябва да напреднат. Така, правителството на САЩ може временно да преустанови работа си поради
разногласия в проблема с разходите, казва в Вашингтон Пост в този материал. Републиканският конгрес иска да затвори южната граница, за да спре потока от нелегални имигранти в страната. Администрацията на Байден и Демократичната партия настояват за финансиране на Украйна, като едновременно с това и да се пращат средства за подготовка на широкомащабни военни действия в Близкия изток и вероятно в някои от районите на Африка, се казва в този материал. Следващия материал, който ще покажем, е леко свързан. Защо? Защото днеска в Reuters излезе този материал, в който се казва, че Конгресът на САЩ е одобрил вече бюджет от 1,59 трилиона за следващата година. От тази сума 886 милиарда долара ще бъдат изразходване за отбрана, а 600 милиона долара са планирани да бъдат изпратени на Украйна. Байден увери, че това споразумение ще помогне да се избегне затваряне. Изобщо виждате голямо шоу, 600 милиона за Украйна, милиона ли казах или милиарда, момент. Милиона. Както и да е, добре, това е което се казва, т.е. на път са да се споразумеят двете партии, но сами виждате от колко голямо, 1,6 трилиона, 886 милиарда са за военен бюджет. Много разходи, ужас. Следващия материал, скъпи приятели, от The Welt. Украйна планира нова офанзива, след като получи изтребители F-16 от Норвегия, се казва в този материал. От украински плацдарм на Днепър до Крим има само около 60 км. С разполагане на изтребители F-16, които Норвегия ще достави през следващите месеци, Украйна ще може да премине от отбрана към настъпление. Сега, ви сами може да си направите сметка. Само 60 км. Да, украинците не направиха пробив и 7 км от контранастъплението. Много зле. Така че те 60 км, те до Токмак не можаха да стигнат. Дед беше на 32 км от фронтовата линия, а два пъти повече как ще стигнат, не знам. Другото, което е, те няма да си съхраняват самолетите на Николаев, където с дронове ще могат ги думкат. Те трябва да ги пратят назад. В разстоянието, иначе ще бъдат лесно унищожуеми. Така, изобщо като цяло не кой знае колко правилна стратегия от страна на немските колеги, речи си, че са аматьори и нямат си на представа какъв тип информация да дадат. Иначе, вижте за какво смешно заглавие, поредното смешно заглавие, и ще ви кажа аз как го разтълкувах. Момент. Истината относно путинските сваляния на самолети, искат да кажат. Нали? Това, което е свалил Путин като самолети. Излиза така, скъпи приятели, че едва ли не по това заглавие, ако го прочетеш, става все едно, че Путин, истината за путинските сваляния, не знам. Така, излиза все едно, че едва ли не Путин е този, който стреля с ракети. Това е. Нали, той на материала се говори за МС там, МС-11, от целево мишес в тази статия, но така звучи заглавието, едва ли не, че Путин седи някакви аз в система Бутмила, айде аз работа, можехме да кажем от този материал. Нищо съдържателно като цяло. Просто си запълват статиите. Знам, че е малко късичко. Но и деня не е чак толкова, кой знае колко припълнен с събития. Мисля, че само момент да видя дали... това, което ще може да ви представлява интерес, ето част от ракетните удари. Това е в Днепропетровска, ударена складова база,
Най-интересното е това линия в Криви Рог. Виждате логистика, в далечината се вижда мощче, ударено от ракетните удари на руските военно-въздушни сили. В общи линии това беше за днес, скъпи приятели. Сега ви пожелавам хубава спокойна вечер, приятна почивка и ще се видим утре. Чао, чао, спокойно, чао!